Защо човешките тела не са пригодени за живот на Земята? Къде е липсващото звено в човешката еволюция? Защо в гръцката митология и Библията има толкова много описания, които приличат на високи технологии? Портрети на кои божества изобразяват хората от праисторията? Възможно ли е тези божества да не са родени тук, а да са долетели от космоса? Скрито наследство. Необясними находки и изображения от България и Балканите. Здравейте! Аз съм Ирена Григорова. Само преди няколко дни излезе новата ми книга «Скрито наследство. Необясними находки и изображения от България и Балканите». В нея съм събрала над 250 снимки на древни артефакти и църковни изображения, които не изглеждат като от епохата, в която са направени. Кои са майсторите им и какви съобщения ни предават? Книги тип «Забранената археология» има много. Странно защо обаче в полезрението на станалите световно известни техни автори никога не влизат България и Балканите. Не съм съвсем права. В някои от книгите си един от най-популярните автори, Ерих фон Деникен, разглежда древни находки и антични текстове от Гърция и се разхожда и Средиземноморието. Но това пак не е точно нашата територия. Време е да променим ситуацията и да покажем, че България и Балканите са място, което не е за пренебрегване. Тук има невероятни древни артефакти, които няма как да бъдат видяни никъде другаде по света. Символите и значението им са, меко казано, необясними и неразбираеми. Днес ще разгледаме част от тях. Култура Винче е най-известната праисторическа култура. Носи името си от неолитно селище Винча до Белград, където е засечена за пръв път. Датирана е 5700-4500 години преди новата ера. Сред всички открития на Винча, най-смайващи са огромното количество керамични, антропоморфни и зооморфни идоли. Приема се, че всички тези чудати портрети показват великата богиня майка. Странните дрехи, с които е облечено божеството, и отделните детайли обаче карат някои от изследователите да разчитат находките от култура Винча като космически костюми и скафандри. Когато на сръбските учени се зададе въпрос защо тези фигурки са облечени така, те отговарят с една и съща шега. Явно във Винча е имал някой древен армани, който с изключително напредничавия си и авангарден вкус е повлиял модата в изобразяването на божествата. Дали заради това, че предизвикват фантазията на любителите на извънземни теории, или по някаква друга причина, загадъчните богини от Винча 47 години стоят подредени в зала с забранен достъп в философския факултет в Белград. Така всички знаехме и бяхме чували и чели за тях, но никой не ги беше виждал наживо. До миналата година, когато винченските богини бяха изложени за един месец във време на изложба на музея Войводине в Нови Сад, като съпътстваща програма на Европейската столица на културата. Дали обаче наистина тези странни фигурки са просто дело на авангардни майстори? Или са портрети на същества, които хората са виждали? Да разгледаме в детайли най-известната Винча статуетка, наричана Дамата от Винча. Датиране 6200-4500 години преди новата ера. Това не е истинското лице на дамата, става ясно, когато погледнем артефакта отстрани. Главата е прикрита от маска или шлем. В задната част се вижда, че маската може да се маха и има специфична конструкция, за да се вдигне нагоре, така както се вдигат стъклата на пилотските шлемове. Върху идола личи оцветяване в черно и червено, като в черно са боядисани челото, очите, носа и устата, а останалото е в червено.
Дрехата, с която е облечено съществото, е част от този общ костюм, като е прикрито цялото тяло. Вижда се обаче, че дясната ръка е с змиевидна форма и е силно изтънена в края. В цял затворен костюм е облечена и следващата богиня. В ръцете си тя държи своето бебе, което също е облечено с затворен костюм. Ако приемем, че богинята майка е имала нужда от по-специално облекло, защо нейното бебе също трябва да е облечено така? Във витрините на временната експозиция има и други интересни елементи от културата Винча. Например, неолитни бижута и украшения от животински кости, зъби и мидички. Когато ги разглеждаме, няма как да не си зададем въпроса, защо гривничките и гертанчетата от тази епоха изглеждат толкова примитивни? Ако майсторите са били авангардни, защо не са изявявали абстрактните си идеи и в бижутата и другите предмети, а само в глиняните идоли? Да се върнем на костюмите и кой се крие зад тях. Възможният отговор идва от следващия идол – дамата от Морава или дамата Крава, както също я наричат – неолитно селище Дреновац. Тя е седнала на столче. Облечена е с цял гъщеризон, но главата е напълно неразбираема. Явно майсторът не е бил неопитен, защото позата на тялото и костюма, с който е облечена, изглеждат съвсем наред. Главата обаче е шокираща. Дали пък тази богиня по грешка не е свалила своя шлем? Дали това не е истинския външен вид, който тайнствени същества, присъстващи в това време на тази територия, са криели умишлено? Дамата има огромен камбовиден нос, който доминира в целия размер на главата. Очи, разположени отстрани на носа, огромни уши, които започват от врата, изпъкнало чело, каквото виждаме в почти всички изображения от култура Винча, и някакъв ветрилообразен израстък в задната част на черепа. Този ветрилообразен израстък може да не е част от тялото, а част от костюма, защото страничният поглед на фигурата показва, че точно там е мястото, откъдето се вдига шлема маска. Ако това е правилното тълкуване, то тогава носенето на маски е абсолютно разбираемо. Всеки жител на Земята би се стреснал, ако пред него застане дори добронамерено същество с такава необичайна форма на главата. Продължаваме да търсим дълбоко скритото наследство на следващото ниво. То също носи името Винча, само че Косовска Винча. Най-известният косовски артефакт се нарича богинята на трона или Прищинското божество и е датиран 5700-4500 години преди новата ера. Изумителната керамична статуя на жена е приета за символ на Косово и може да се види разработена във всякакви арт-варианти. Богинята на трона е намерена при спасителни разкопки за строежа на текстилна фабрика през 1956 година. Тя е женско божество, седнало на столче с детайлно изработени части. Учените са категорични, че това не е просто стилизирано тяло, а маска или костюм. Каква обаче е причината прищинската богиня да е облечена така? Кой в праисторията е носил такива гъщеризони и защо? Въпреки че богинята на трона е приемана за уникат, нейн почти пълен дубликат намираме и в музей Крушевац, Сърбия. Датирана е доста по-късно – 5300-3600 години преди новата ера. Защо двете статуетки толкова много си приличат? Първият и най-лесен отговор е, че са направени от един и същи майстор, който е използвал един и същ модел. Напълно възможно. Разстоянието по права линия от Прищина до Крушевац е само 136 км, което при добро желание може да бъде изминато и в дълбока древност. Това предположение обаче отпада, защото според учените, между направата на двете глинени богини има разлика от около 500 години. Тоест авторите са различни, а вероятно и моделите. Тогава какво? Остава само един отговор –
Това не са портрети на конкретна персона с уникална дреха, а специално пригоден вид костюм, в който са били облечени различни същества. От същото място, на което е намерена богинята на трона, идват и още няколко интересни статуетки с подобни гащеризони и шлемове на главите. За да не се объркаме, че прищинските майстори просто така са си рисували човеците, поглеждаме и портрета на обикновен мъж с прическа на път и къс бретон. Той се изглежда съвсем човешки. Стигаме и до най-невероятната находка от Косово, а вероятно и в цялата книга. Това е керамична статуетка на същество, облечено в съвременен космически скафандър. Ако тази древна дреха беше облечена от някой от героите на Междузвездни войни, никой нямаше да заподозре, че е направена преди повече от 7000 години. Да разгледаме внимателно всички детайли. Нос, тръгваш от върха на главата и изпъкнало чело. Това очевидно са очила на шлем. Няма същество, на което очите да започват от ушите и да свършват в центъра на главата, освен насекомите. Понеже това е хуманоид, не насекомо, то формата е предназначена да предпазва очите. Веждите тръгват от носа и се сливат от двете страни в дебел кант, който преминава през цялата долна челюст. Това вероятно е долната част на шлема, който, както и в другите примери, може да се вдига. Дрехата е вталена и изглежда захваната към шлема. Отбелязани са контурите на кройката, като на ръкавите под раменете са отбелязани подсилените зони. Ръкавите завършват в ръкавици, прибрани в джобове на кръста. С какво ли се е сблъскал праисторическия художник, че да се вдъхнови за тази творба? Излишно е да бягаме от отговорите със смешки от рода на древният Армани или всякакви други такива. Нещата са ясни и трябва да свалим капаците от очите си. Тук става въпрос за пресъздаден с глина астронавт. Оставаме в праисторията, но се връщаме в България, за да ви покажа най-необичайния алтар, който аз лично някога съм виждала. Намерен е при археологически проучвания на праисторическо селище от 5-то хилядолетие преди новата ера в местността Редутите до село Телиш. Според надписа в читалището на Телиш, където има снимки и направена реконструкция на древната къща, в която е намерен, оригиналният алтар е единствен по размери в Европа. Пред него се е извършвал свещен ритуал, свързващ молбите и желанията на човека с висшето божество. Напълно разбираемо. Алтарите са за това, за да помагат за връзката с божествата. Изненадващото тук обаче е формата и геометричната украса, оцветена в червено и жълто. Този странен глинен предмет напълно отговаря на описанието на античните автори за Омфалос или камъка Ветил, пъпа на света. Говорили сме много за омфалосите в един от предишните епизоди на канала, затова няма да влизам в подробности, но само кратко ще напомня. Омфалосите се считат за пророчески камъни и в много от античните текстове са наричани камъни, които говорят. Приема се, че са паднали от небето и в тях живее самия Бог, а затова светели с тайнствена светлина. Освен че говорили, омфалосите били в контакт с жреците, като им давали напътствия какво, как и защо. Според Зекария Сичин, омфалосите са техническо извънземно средство, оставено на различни точки от земята за връзка между господари и подчинени. Тази връзка била толкова важна, че след като спрели да работят, хората започнали да възпроизвеждат външния им вид от камък. Очаквали, че след като прилича по външен вид, ветилът ще започне да говори и да осъществява пряка връзка с Бог. Това не се случило и устройството, що думи изпраща, мълчало. Но изградената стотици години традиция продължила и след като последният апарат спрял да работи. Факт е, че формата и украсата на този алтар са много необичайни и напълно пасват на твърдението на Сичин, че това са копия на извънземни технологии.
Как иначе бихме могли да си обясним жълтите линии и големия кръг? Освен, че това са били светещите елементи на някоя машина. Ами, това беше от мен за днес. Ако ви е станало интересно и искате да получите скрито наследство и да му се насладите, можете да поръчате от сайта на издателство Апостроф с промокод Наследство10. Ще пусна линка отдолу. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро!